Здравейте, хора! Сега ще разберем разликата на аквафор. Така, първо да видим зелен. То е с зелено и отвътре е това мъничкото. Е по-малко и е тук на зелено. Така. Синьото има по-голямо и тук е по-голямо. Така. Сега връзките. Първо на зеленото. На зеленото връзката е зелено-черно, а на синьото е бяло-синьо. Ето вижте. Така. Тук надписа на синьото е малък, а на зеленото е голямо. Благодаря, че гледахте това видео. Ставте лайк, абонирайте се, натискайте на камбанката и чао от мен!